5 стадии на разрушение на организма. В тази поредица от видеа ние си говориме как постепенно ние разрушаваме организма и как стигаме до тежките болести. Стигнали сме до петият етап. Петият етап започва разрушението на нашия организъм с пълна сила. Тук започват сърдечно-съдовите заболявания, тук започва ревматизма, тук започва артрита, започват сърдечна недостатъчност и бъбречна недостатъчност. Лавина от шлаки постъпва в кръвоносната система, което допринася до интоксикация на нервната система, което води до много инфаркти и инсулти. Ето защо тук е доста по-трудно да започнете обратния процес, но пак, както казвам, във всяко едно видео всичко е обратимо. Стига ние да проумеем, че нашата имунна система се грижи за това. Нашата имунна система се създава в червата и ние трябва да започнем точно тук, за да махаме причината, а не да потискаме симптомите, а не да потискаме нещата, които само ни болят и ни показват на къде трябва да вървим, показват ни какво трябва да поправиме. Ако искаш да си наясно с всички 7 етапа на разрушението на организма, последвай ме във Facebook. Марина Иванова е страницата ми, където ще намериш всички останали видеа.